Земеделската земя е може би единственият актив от сектора на недвижимите имоти, който в годините на кризата не само не понижи цената си, но и увеличи, и то с сериозни темпове. Кои бяха факторите зад този растеж? Кои са основните играчи на пазара и какви са техните гледни точки и прогнози? Има ли опасност цената на обработваемите площи да се превърне в балон? Отговорите на тези въпроси ще потърсим в следващите 45 минути. Добър вечер, вие сте с предаването за пазари, финанси и инвестиции. Сделка на седмицата, аз съм Иван Нончев. Тази вечер гости в студиото на Сделка на седмицата ще бъдат Борислав Петков, председател на Българската асоциация на собствениците на земеделски земи, и Антон Андонов, управител на Агенцията за недвижими имоти Атрент. Ще видим и едно интервю на колегата Делян Петришки с изпълнителния директор на Advanced Terrafond Радослав Манолов. Компанията бе един от първите публични фондове за инвестиции в земеделска земя у нас. Преди да започнем разговора в студиото, обаче ще видим един видеоматериал, в който съвсем накратко ще се запознаем с актуалните тенденции на пазара на земеделска земя, както в България, така и в глобален аспект. Останете с нас, започва Сделка на седмицата. Купувайте земя, вече не я произвеждат. Думите са на безсмъртния американски писател Марк Твен и са произнесени в края на по-миналия век. През последните години обаче много икономисти и инвеститори бяха принудени да си ги припомнят. Защото в разгара на финансовата криза и последвалите трудни времена за глобалната икономика, земеделската земя остана един от малкото активи, които не само не понижиха цената си, а я увеличиха. На някои места в пъти. В България цените на земеделските земи се повишават с различни темпове в различните региони, но има и нещо общо. Навсякъде расте броят на сключените сделки. Средно за страната той е между 20 и 30% само за миналата година. Кои обаче са основните играчи в този бранш? Най-големите частни собственици на земеделска земя в България са така наречените дружества със специална инвестиционна цел. Техните акции се търгуват на българската фондова борса, а основната им дейност е свързана с комасация на обработваеми парцели и отдаването им под аренда. Петте най-големи дружества от този тип притежават почти 1 милион декара земеделска земя. През последните няколко месеца обаче те са и основните продавачи. А арендаторите от своя страна проявяват все по-голям интерес към покупка на земите, които обработват. Това е причината те да формират един значителен дял от търсенето, което поне за момента изглежда надвишава предлагането, защото цените стабилно вървят нагоре. Подобни тенденции не са характерни само за България. Наскоро The Economist публикува материал за бума на пазара на земеделска земя в Великобритания. От 2003 година насам цената на земята на острова е нараснала близо 3 пъти. Подобни процеси протичат и отвъд океана. Земеделската земя в Съединените щати е поскъпнала с над 30% между 2006 и 2011 година. Някои анализатори дори започнаха да говорят за опасността от пазарен балон. Нарастващият интерес към земеделската земя в световен мащаб се обославя от няколко основни фактора. Първият, разбира се, е ограниченото предлагане. Поскъпването на хранителните продукти и нарастващите нужди на развиващите се икономики като Китай и Индия също са сред важните причини за увеличеното търсене на обработваеми площи. Много китайски компании насочват погледа си към придобиване на парцели извън границите на поднебесната империя с цел производство на земеделски продукти. Китайски инвеститори влязоха и на пазара на земеделска земя в България, придобивайки под аренда 20 000 декара в района на Видин. Може ли обаче действително да се говори за балон на пазара на земеделска земя? Още миналата година Федералната асоциация за гарантиране на депозитите в Съединените щати предупреди, че бумът на пазара на земеделски имоти достига притеснителни мащаби. Обемът на проблемните кредити в земеделието обаче е незначителен в сравнение с този на жилищния пазар, така че според повечето експерти едва ли може да се говори за опасност, подобна на тази през 2008 година, когато сривът на имотния пазар предизвика ликвидна криза в цялата американска икономика. Освен това, както вече стана дума, купувачите на обработваеми площи в по-голямата си част са фермери, за които е по-изгодно да притежават земите, които обработват, вместо да ги наемат под аренда. Така те снижават много от своите постоянни разходи в дългосрочен план. Спекулативният интерес към земеделската земя е сравнително нисък, ако се направи сравнение с други алтернативни пазари, като капиталовите или стоковите, например. Това до някъде е гаранция, че волатилността на пазара ще остане сравнително ниска, а оттам и опасността от шокове намалява значително. А дали шеметният тръст в цените ще се запази в бъдеще, предстои да видим. Сега казвам добър вечер на нашия първи гост в студиото, господин Борислав Петков, председател на Българската асоциация на собствениците на земеделски земи. Преди да погледнем така по-детайно върху ситуацията на пазара на земеделска земя у нас, как мислите, има ли паралел между това, което става в България и това, което видяхме, че се случва, да кажем, в Великобритания, в щатите, на развитите пазари?
България е част от световния пазар. Няма как да не оказва влияние на световните тенденции и те да се пренесат в България. Не в тази сила, в която върват в световен мащаб, но България сама по себе си има своите индивидуалности, които и трябва да ги отчетем към момента. Такива има и в пазара на земеделска земя. Сега така родната картина. Кои бяха основните играчи на пазара през последните месеци и години? Какво се случи всъщност на българския пазар на земеделска земя? Какво се промени? Българския пазар на земеделска земя в последните две години наистина се промени в посока на по-доброто и по-стабилното му развитие и за напред. Вече активен участник на пазара на земеделска земя е българския арендатор, ползвател на земеделска земя, този, който до момента беше на пазара на наемането на земеделска земя. Последните година, година и половина до две назад, той е активен участник при покупко-продажбите на земеделски земи. Докато, ако говорим за един активен пазар от 2003-2004 година, с появата на акционерните дружества с специална инвестиционна цел, когато те бяха единствения участник на този пазар, активен, говоря, то вече виждаме, че последните две години българските ползватели, българските арендатори проявяват осезаем интерес към покупката на земеделска земя, а не само към нейното наемане. И още един момент има от последната година и половина на пазара на земеделска земя се появиха и други типи инвеститори, тези са свободните капитали, които до момента може би са инвестирали своите средства, било на фондова борса, било в друг тип недвижимости. В момента ориентирах своите инвестиции към земеделска земя. Това може би са трите профила на инвеститорите, които са в момента в сектора на земеделската земя. Говоряки за профила на инвеститорите, има очаквания за продажбата на доста големи пакети земеделска земя до края на тази година. Разполагате ли с по-подробна информация по този въпрос? Кой е склонен да продава вече, да кажем, готови комасирани пакети? Само дружествата с специална инвестиционна цел ли? Основно дружествата с инвестиционна цел, тъй като това са субектите, които преди 4-5-6 години купиха този риск, образно мога да кажа, инвестирайки в земеделска земя, те купиха риск. Добавиха своята стойност към това, което направиха под формата на окрупняване, на уедряване на парцелите, съответно и повишаване на тяхната стойност по този начин. И сега ги изкараха на пазара, т.е. те изкараха много малка част от това, което притежават. И виждате, че пазара пое този продукт, пое ги българския арендатор, фермера, който гледа реално земята и иска да подсигури актива за своето производство. Дали до края на годината ще се случат продажба на големи пакети? Да, напълно е възможно. Всичко е въпрос на пазар, всичко е въпрос на стопанска година. Така че предполагам, че в годините назад много бързо се развиха нещата в този сектор и смятам, че 2012 година, казах го и на друго място, че ще е годината на вторичния пазар. Това от гледна точка на предлагането, от гледна точка на търсенето, вие споменахте арендатор или очаквате да бъдат основните купувачи на тези големи комасирани пакети земя? Почти сме в края на първото 6 месече. Данните показват, че арендаторите отново са доминиращи на пазара като купувачи, в което няма нищо лошо. Напротив, това е много сериозен критерий за стабилността му на този пазар. И оценката на един арендатор и един ползвател на земеделската земя като цена е най-адекватната. Вие споменахте, че дружествата са специална инвестиционна цел, които са публични, всъщност техните акции се търгуват на българската фондова борса, така да се каже, са купили риска върху комасацията на българската земя. Можете ли да дадете една по-подробна картина всъщност на бизнес модел на тези компании за нашите зрители и слушатели, които не са отблизо запознати с дейността на този тип компании у нас? Дружествата с специална инвестиционна цел са листвани на българската фондова борса. Те са учредени и се развиват със специален закон, който е пред от българската държава. Тяхната основна цел, в зависимост от проспектите, които те са публикували, е инвестиция, управление, отдаване под наем и аренда и продажба на земеделска земя. Както всичките тези, голяма част от тези дружества са членове на Българската асоциация на собственици на земеделска земя, която основна и главна цел в създаването на тази асоциация беше ускоряване на процеса за комасация в България.
голяма част от дружествата го правят, добавят стойност и после продават тези активи или ги отдават на по-висока цена, което носи дивиденд на тяхните акционери. Факт е, че мисля, че абсолютно всички дружества тази година обявиха, че ще раздадат дивиденд и то е доста сериозен на фона на останалите листвани компании на фондовата борса. А какви са разходите всъщност по укрупяването на земеделските земи в момента? Индивидуални са разходите, но ако можем така да обобщим някаква цифра, един проект за уедряване варира между 18 до 25 до 30 лева на декар в едно землище, в зависимост от самото землище и големина, брой собственици, терен. Доста са нещата, които обосадят, но това е общо взето границата, в която се движат тези разходи. Имате ли информация всъщност колко земи към момента има изкарани за продажба или в България няма такава централизиран начин да се намери такъв тип информация? Не, значи подобна информация трудно бихме могли да извадим от някъде, но това, което е, че важното е, че един собственик, ако реши да се продаде земята, той може да го направи в рамките на 3 дни. Защо се получава така? Защото има адекватно търсене на среща на това предлагане. Тоест, срещата между продавач и купувач става бързо и собственика наистина, ако е решил да продаде своята собственост в рамките на не повече от 3 дена, той ще намери най-добрата цена, която го удовлетворява и ще може да стане сделка. Да. Сега прекъсваме разговора с моя събеседник съвсем кратко, за да чуем първата част от интервюто на Делян Петришки с Радослав Манолов, изпълнителен директор на Advanced Terrafond. Господин Манолов, Advanced Terrafond ACIC е един от първите фондове на българския капиталов пазар, който специализира в инвестиции в земеделска земя. Какво се промени на този пазар през последните 7 години? В интерес на истината, действително, дружеството направи 7 години миналия месец и ние сме, така да се каже, връстници на всички тези промени, които са се случили. Много неща се промениха. Първо, хората получиха земята си окончателно. Беше им върната, макар и не в формата, която би била най-добрата. Второ, създаде се един пазар на земята. Създадоха се дружества, които да инвестират в земеделска земя. Даде се възможност инвеститорите чрез тези дружества да печелят от земеделската земя, без директно да се придобили. Пазара стана много по-ликвиден. Едновременно с това стана и прозрачен. Създадоха се много земеделски производители, които са конкурентни, включително и на добре развитите земеделски производители в Западна Европа. Естествено, имаше и негативни неща, които в процеса бяха разрушени. Примерно поливните съоръжения бяха разрушени, сгради и така нататък. Но повече са положителните неща, които се създадоха за 7 години, отколкото негативните. Компанията ви отчете близо 30% ръст на печалбата за първото 3 месече, като този резултат е формиран основно от продажбата на активи на земеделска земя. Какво продиктува решението да се разделите с една сравнително голяма част от активите, които притежавате? Дружеството работи под специален закон за така наречените дружества специална инвестиционна цел. В него казано, че ние можем единствено да инвестираме, не можем да обработваме земята и ние действаме точно по този начин. Ние привличаме средства от борсата, инвестираме в този актив, укрупняваме и съответно или отдаваме под аренда, или го продаваме. От аренда може да се печели по-лимитирано, така да се каже, но при възможност, когато имаме добра концентрация на земя, ние я предлагаме на пазара и тя се купува все пак от инвеститори, от земеделски производители, оттам формираме нашата печалба и раздаваме дивиденд. Ние сме задължени минимум 90% да раздаваме дивиденд. Интересът към инвестициите в земеделска земя расте навсякъде по света и не само в България. Смятате ли, че тази тенденция ще се запази на по-дългосрочен план и имайки предвид горчивия опит при другите класове активи, мислите ли, че при земеделската земя може да говорим за надуване на балон?
бих искал да разграничаваме земеделската земя от другите типове активи, недвижими имоти. Предвид факта, че характеристиките на земята са непогиване, нали, все пак благодарение на земята се произвежда земеделска продукция, която храни населението, която дава независимост на дадена на държава и създава продукти, които могат да бъдат търгувани и да се трупа богатство в дадена държава. Не е както останалите недвижими имоти, които имат все пак някакъв живот, определена инвестиция, локация, управление. При земеделската земя е коренно различно. Цената на българската земеделска земя, окрупнена или във вид, в който може да се развива модерно земеделие, не надвишава цените, които са в Западна Европа. Бих казал дори, че в най-низките нива като цени. Въпреки, че в Западна Европа тези цени са регулирани и изкуствено натискани надолу, нали, задържани. Така че цената на земеделска земя в България в никакъв случай не е надценена и има потенциал като цяло за развитие. Цената на земеделската земя, където има развито земеделие и където има развити конкуренция, там да бъде по-висока цените да бъдат. То се вижда и в последните, ние имаме сделки, където надвишават 1000 лева. Нали, на декар говориме за окрупнени вече, за концентрирана собственост на дружеството. Цената на декар на отделния парцел е много по-ниска, бих казал, на половината, но когато има концентрация, нещата се променят. Сега отново сме в студиото на Сделка на седмицата. Разговаряме с господин Борислав Петков, председател на Асоциацията на собствениците на земеделски земи. Господин Петков, доколкото информация, вие започвате доста сериозни комасационни проекти тази година. За кои землища става въпрос? Изобщо малко повече подробности може да дадете до тази сделка. Тази година, в края на миналата година, стартирахме 5 комасационни проекта. За първи път в България това се прави. Частни инвеститори, изцяло с частно финансиране. Изцяло финансирани от дружества, които притежават земя в тези землища. Землищата се намират на територията на Северна и на Южна България. 2 са в Северна България, 3 в Южна. Това са землищата село Раздел, община Елхово, село Студена, община Свиленград, село Момина църква, община Средец и град Смядово, община Смядово и село Друмево, община Шумен. Нашата идея е тези проекти да приключат до година и половина успешно. Поне към момента нагласите са наистина много оптимистични. Това, което виждаме като предварителни данни. В края на месеца ще бъдат проведени общи събрания във всяко едно землище, за да бъде запознато населението и тези, които искат да се включат в тези землища, да включат тяхните имоти в окрупняването, могат да го направят. Надявам се, имаме готовност да стартираме нови 15 следващата година. И това всичко става въз основа на нашето желание земеделската земя в България да бъде оценена, а тя може да бъде оценена, когато е окрупнена и комасирана. Тогава тя става интересна и за арендаторите, и за самите, и за външни инвеститори. Ви споменахте, това са частни проекти. Имате ли така очаквания някакви за това какво ще се случи поне в близко бъдеще с поземления държавен фонд? Знаем, че в България държавата е най-големия собственик всъщност на земеделска земя. Ами дали е най-големия собственик, вече е спорно, защото количеството земя, която притежава държавата, мисля, че и асоциацията като цяло вече доближава това количество. Общините също са един от големите собственици. Така че държавата трябва много сериозно да се отнесе към този актив, който тя има. Дали ще окаже влияние на пазара държавния поземлен фонд е много така химерно в момента да говорим, защото не е ясно ще се продава ли държавен поземлен фонд. Има една единствена възможност в момента, чрез която държавата може да се разпореди с земеделската земя и това е търг с поименни комисионни бонове. Никакъв друг вариант не съществува законов към момента действащото законодателство. Така че това е една обща процедура, която върви от годините насам. Държавата изкарва определено количество земя за продажбата с тези поименни комисионни бонове, защото те са направени именно с такава цел.
На фона на това, което казахме до тук, не мога да ви попитам за вашия поглед върху това как се движат цените на земеделската земя у нас. Имате ли статистика за последните години? Очаквате ли успокояване на темпа на растеж и защо и така нататък? Аз очаквам увеличение на темпа на растеж на броя сделки, но това само по себе си ни води увеличаване на цената, разбира се. Цената е толкова, колкото е в момента. Колкото дава купувача, колкото иска продавача, щом се случва сделки, значи има пресечна точка. Тя е различна. България е изключително разнородна като интензитет на земеделие, като вид земеделие. Самото производство поражда и съответната цена в определен регион. Колкото е по-конкурентен този регион, колкото повече купувачи има наредени и желаящи да купат в определено землище, толкова потенциала за растеж на цената е по-голям. Там, където няма интерес или е извън фокуса на инвеститорите, цената задържа едно положение. Ако говорим за статистика, връщайки се 10 години назад, виждам, че цената не расте толкова стремоглаво, колкото броя на сделките. Т.е. участниците на пазара стават повече и повече, което е много добра предпоставка за един стабилен пазар, сигурен пазар, който няма как, както в един от репортажите ви беше казано, че има опасност от балон. Не споделям тази теза, защото пазарът на земеделска земя не може да бъде приравнен, както каза и колегата Манолов, с останалите недвижими имоти. Това е ресурс, това е актив, който намаля в годините, вместо да бъде да се увеличава, докато намаля за сметка на урбанизирани територии, и то в световен мащаб. Така е. Аз ви благодаря за този интересен разговор. Дано проблемите във вашия сектор да намаляват за сметка на добрите практики, разбира се, на позитивните финансови резултати. Това беше Борислав Петков, председател на Българската асоциация на собствениците на земеделска земя. Здравейте отново, вие сте с предаването Сделка на седмицата. Днес разговаряме за пазара на земеделска земя, за проблемите в бранша и перспективите пред неговото развитие, както у нас, така и по света. Сега в студиото при мен е Антон Андонов, който е управител на Агенцията за недвижими имоти Атренд. Добър вечер, господин Андонов. Добър вечер. Започваме разговор от там, откъдето приключихме този с предишния ни събеседник. Какви са вашите наблюдения върху пазара на земеделска земя у нас? На какво отдавате всъщност засиления интерес към подобни активи? На всеки пазар, както знаем, азбучна истина е, че търсенето и предлагането търсят своята пресечна точка. Може да се каже, че в България през последните години интереса към покупка на земеделска земя се увеличи трайно. Факторите за това са няколко. Така, ако направим една кратка ретроспекция в годините, първоначалните единствени купувачи на този вид земя бяха арендаторите, така наречените ползватели на земята. Някъде периода след 2004-2005 година с приемането на закона за акционерните дружества с специална инвестиционна цел на пазара се появиха и институционални инвеститори, които привличаха капитал от фондовата борса и го насочиха към инвестиране в недвижими имоти, в частност към земеделски земи. Тези дружества дадаха силен тласък на този пазар и основно в посока на това, че направиха земеделската земя един от най-ликвидните активи. Във времето, когато се установи, че този модел е успешен, немалко и индивидуални инвеститори последваха примера на така наречените институционални инвеститори или фондове и продължиха да допълнително да инвестират капитали в този пазар. Така че интересът към земеделската земя е продиктуван главно от търсенето. А същевременно от другата страна предлагането при продажба на земеделска земя постепенно намалява, тъй като българинът, първоначалният собственик на земя, това сме всички ние българи. Знаем, че българинът трудно се разделя с земята си. Хората продават единствено, ако са принудени финансово да го правят, за здраве, за учение на децата или ако трябва да купят нов дом. Вие споделяте и тезата, за това стана дума преди малко, че има опасност от балон на пазара на земеделска земя, специално за България. Аз също не споделям тази теза, тъй като мисля, че на този пазар действат така изключително здрави правила.
От една страна, ако разгледаме какво е поведението на големите участници на този пазар, да приемеме от една страна, че това са големите фондови инвеститори. Те си правят много добре сметката и биха инвестирали до тогава, докато доходността, която ще получат от покупката на тази земя, ги удовлетворява. Всеки инвестор има различен профил, но доходността от земеделска земя общо взето е интересна от диапазона от 5 до 10% и нагоре. Тоест, какъв доход ще получат те от рента, купувачите, какъв доход ще получат от рента при фиксираната покупна цена, която плащат. Така че в момента, в който това съотношение падне под 5%, това ще принуди едната от големите групи купувачи да спрат да купуват земя. От друга страна, ползвателите на земята в България, арендаторите, по никакъв начин не можем да ги определим като емоционално, като субекти, които взимат емоционални решения. Това са хората, които са здраво свързани с земята, те обработват земята и знаят какво могат да очакват от нея. Те са наясно, че те, както се изразяват наши колеги в бранша, те са управляващи една фабрика на открито. Но това е основното, което иска да кажа, е, че ние не можем да приемем, че тези хора взимат и рационални решения. Да, понякога те могат да дадат премия в цената, когато купуват, но тя никога не може да бъде такава, която да ни даде основание да считаме, че сме стигнали до балон. Вие споменахте, че през периода 2003-2005 всъщност правната рамка, Закона за дружеството за специална инвестиционна цел е помогнал значително за това този пазар да стане един от най-ликвидните всъщност у нас. Сега, на днешния етап, смятате ли, че правната рамка така удовлетворява нуждите на пазара? Смятате ли, че трябва да има някакви промени в тази посока? Въобще, как оценявате правната регулация на вашия бранш? Понеже споменахме за този закон за дружеството със специална инвестиционна цел, той не бе насочен преко към земеделската земя. Той бе създаден с идеята да свърже финансовия капитал с капитала, който оперира на пазара на недвижими имоти. Като последствие се получи обаче един така много добър резултат и ние всички сме свидетели на него. По отношение на този закон, пак повтарям, той не е свързан пряко с земеделската земя. Мисля, че не бива да му отделям повече внимание. Но по отношение на законодателството, което касае конкретно собствеността и ползването на земеделските земи, то на практика си има и такъв закон. Закон за собствеността и ползване на земеделските земи и редицата на редби, които го определят, включително и закон за аренда в земеделието. Там със сигурност има какво още да се направи. Не може да се отрече, че през последните години се направиха немалко промени в правилната посока. Какво имам предвид? От една страна, закон за аренда в земеделието, който е създаден с цел да подпомага развитието на модерно земеделие и на ползвателите на земеделска земя, той си играе безспорно положителната роля, но в него има немалко текстове, които отчасти ограничават правата на собствениците, билите единични собственици или, да кажем, големи институционални инвеститори. Там отчасти към момента сме свидетели на една нервна поставеност между собственика на земята, арендодателя и този, който е ползвателя или арендатора. Там може да се помисли за някои промени в този закон. А иначе по отношение на закона за собствеността и ползване на земеделските земи, там вече сме свидетели на редица промени, които са в положителна посока. Основният проблем в България е силната раздробеност на имотите, които са собственост на нас, българите. Това създава сериозни пречки пред арендаторите и ползвателите, които обработват земята. Въпреки, че има механизъм, който дава възможност да се направи комасация по земеползване, т.е. земята си остава в реални граници като собственост, но тези, които обработват, да се договарят помежду си, за да обработват по-ефективно. По-гъвкаво да сключат. Да. Там имаше дълги години проблеми, но в крайна сметка от последните година, година и половина, включително и през тази година, се направиха немалко изменения, които подпомагат този процес на доброволна комасация по земеползване. Да.
в минутите, които ни остава до края на предаването, ще продължим разговора. Сега обаче предлагам да видим и втората част на интервюто с директора на Advanced Terra Fund Радослав Манолов. Какви са причините земеделската земя да е един от малкото или да не кажем единственият актив, който се радва на солиден ръст и съответно на покачване на цените при него? Това е един процес глобален, който се случва. Виждате подобряване на комуникации, на всеки един момент сме запознати с всяко едно нещо, което се случва. Благодарение на това хората се ориентират да купуват активи, от които може да се печели, които са едновременно с това субсидирани и не погиват. Де-факто те си осигуряват бизнес за напред, който може да ги храни и да се развиват самите те. Какви са основните проблеми в сектора? Комасацията, напоителните системи, проблеми при отдаването под аренда? Да, липсата на напоителни системи, липсата на комасация, това са едни от важните неща, които спират развитието на земеделието. Ние с колегите от Асоциацията на собственици на земеделски земи предизвикваме комасационни проекти. В момента сме започнали още 5 нови комасационни проекта. Колко стават още? Имаме един завършен, имаме 5 започнали току-що. Тази година ще започнем още 15, до година сме планирали още 25. Така че ние ще предизвикаме комасация минимално в местата, където ние сме инвестирали. Нашето дружество само е инвестирало в 1300 землища. Значи в около 200 землища по нашите изчисления на асоциацията, ние сме готови да направим, да предизвикаме комасационни проекти, с което да се противопоставим по естествен път на раздробяването и лошото управление в едно землище. По този начин ние можем да подобриме структурата и съответно тези землища да отговарят на всички изисквания на Европейския съюз, свързани с управление на територията, свързани с зелени площи, където трябва да се оставят за птици и така нататък. Като приключите тези комасационни проекти, както и други стопанства, вече притежават една най-малка част големи собствени масиви, горе-долу колко ще е окрупнената земя като процент? Това никой не може да го каже. Това никой не може да го каже. Може да се отчете само с колко, каква площ са общо тези 5 землища. Те са около 35-40 хиляди декара, които започваме, но това би трябвало да бъде национална политика. И когато не само ние, но и останалите собственици предизвикват такива комасационни проекти, така че да си подобрят тяхната структура на имотите, но това ще е единствено полза на земеделците, които работят в районите. То за нас няма някаква голяма разлика, освен че ние трябва да дадем едни пари от себе си, за да подобрим структурата на имотите. А при арендата имате ли проблеми с забавени плащания, с неспазване на договорености? Това според мен винаги ще фигурира като някой да забави плащане или да не плаща. Но бих казал, че има едно огромно подобрение в отношенията спрямо собственици и ползватели на земеделската земя. И все по-малко са тези, които взимат земеделска земя за ползване с ясната идея, че няма да платят или ще забавят. Имат такива? Все още има. Винаги ще има. Продължаваме разговор в студиото с господин Антон Андонов. Господин Андонов, така на база вашите наблюдения и върху вашите клиенти и въобще сделките, които сключвате, в кои региони на страната всъщност се съсредоточен така интереса към земеделската земя? Интересът е към тази земя, която е подходяща за обработка за земеделски нужди. Това са равнинните територии на България. В Северна България и това са познатите ни Добруджа, Дунавска равнина, включително до Враца и Виден. В Южна България също
типично земеделските райони, които са районите на област Ямбол, Стара Загора, също така Хасково. По-малък е интереса към така наречените полупланински райони, но дори там, въпреки че към момента няма засилен интерес към покупка, се забелязва засилен интерес от арендатори, които навлизат и усвояват нови територии, които са били обработваеми в миналото, но са били изоставени в последните, може смело да кажем, около 15-20 години. И отново сега те са, арендаторите навлизат в тези райони и се опитват да обработват земята, която по принцип е обработваема. Сега, понеже говорим за земята като инвестиция, а много интересно, дали може да направим паралел, какво е да управляваш земеделски земи в сравнение с, да кажем, други така, сектори на недвижимостите, да кажем апартаменти, хотели и така нататък? Има някои прилики, но и основно повечето са разлики. Не че твърде лесно да се управлява успешно земеделска земя, там си има специфики. Именно там е нужно добре да... Посредникът или въобще собственикът, който се управлява земите, е нужно добре да познава арендаторите, спецификите на района, на земята, менталитета на хората. Но въпреки това, в тези последни години, особено след финансовата криза от 2008 година, може би на преден план излезе предимството на това, че до по-голяма степен може да се гарантира сигурна доходност от инвестиции в земеделска земя чрез отдаване под аренда, отколкото възвръщаемост добра чрез отдаване, примерно, на жилище под наем или офис или магазин. Така че, даже аз бих казал, че гаранцията за инвеститора, че ще получи доход и то относително добър ли се измерим спрямо инвестицията, през земеделска земя е по-висока, отколкото през, в момента през жилищния пазар или през пазара на офиси и търговски площи. И още един подобен паралел. Наистина ли земеделските площи останаха, образно казано, единствения така спасителен остров в бурното море на глобалната финансова криза? Земеделските земи, като всеки актив, който се търгува, при тях се наблюдават периоди на покачване на цените с периоди на плато или съответно на спадане на цената. И те, като всички други активи, са подвластни на икономически закони. Така може да отворя едни скоби, за да кажа, че през 2009 година и цените на земеделските земи паднаха с повече от 20, близо 30% спрямо най-високите нива, достигнати предкризисно през 2008 година. Но общо взето през 2010 и 2011 година стабилизираха цените си и започнаха, предвид на факторите, които вече и аз и останалите участници коментираха, цените започнаха да се движат нагоре. На земеделската земя, ще се повтаря, може би, с някои от вашите събеседници, е базов актив. Тя е и средство за производство. И, примерно, в България и по останалите места, аз очаквам със сигурност интересът към покупката на земя да бъде траен. Не мога да се ангажирам с конкретни цени, спреварям ваш евентуален въпрос, но със сигурност мога да потвърдя, че така, в средносрочен и включително в дългосрочен план интереса към покупки на земеделска земя ще остане да бъде траен. А цената ще се определя на практика от доходността. А доходността от земята, това е най-общо казано рентата, която заплащат тези, които обработват. А пък тя зависи също така от два фактора. От производителността в земеделието, което в България сме свидетели се покачва трайно. И от не на последно място, от европейските помощи, които в България ние вече получаваме няколко години подред. Така че докато земеделието се развива в правилната посока, увеличава своята производителност, съответно се качват рентите, би следвало да очакваме се качват и цените. Вие вече споменахте за това, че вашите очаквания са интересът към земеделската земя да се запази, но все пак един финален въпрос в едно това изречение. Има ли България някакви конкурентни предимства, що се отнася до земеделската земя? Знаем, че вече има интерес от чуждестранни инвеститори към нашите земеделски площи, в сравнение, да кажем, с нашите съседи, страните от региона.
Нашата земя е качествена земя, тя е плодородна и при подходящата обработка и при подходящото третиране тя дава добри резултати. С преките ни съседи, не знам дали толкова ние трябва да се сравняваме, но все пак на ум в момента ми идват така, някои отрицателни характеристики на нашата земя, спрямо, да кажем, земята в Украина, където и бившите, и други бивши съветски републики, където земята е много по-укрупнена. Тоест, нашата земя сигурно си има едно негативно качество, именно голямата е раздробеност. Това сигурно влияе върху решенията на чуждестранните инвеститори, но да кажем, ако завършим позитивно, бих казал, че в България нашите арендатори, земеделци развиват модерно земеделие. Немалко години бяхме свидетели на това как те инвестираха със собствени средства, с помощта на Европа и на държавата, инвестираха в по-модерна техника, в по-модерни технологии. Така че, нали, предимството на нашата земя са и хората, които я обработват. И това е един оптимистичен така, финал на нашия разговор. Аз ви благодаря за вашето участие. Антон Андонов, управител на агенция Атрент. Надявам се, че бяхме полезни на всички, които се интересуват от това какво се случва на пазара на земеделска земя у нас, а и по света. Сега в края на днешното предаване остава да видим и третата, последна част от интервюто на Делян Петришки с изпълнителния директор на Advanced Terra Fund Радослав Манолов. Все повече чуждестранни компании се интересуват от инвестиции у нас. Наскоро се появи информация за интерес от страна на китайски инвеститори. Как влияе това на пазара? Чрез тези китайски инвеститори ние виждаме в момента една стъпка напред. Какво е бъдещето на ползването на земята? Постепенно земеделският бизнес е на път да стане така интернационален или мултинационален. Не само дадена продукция да се произвежда в една държава, но и други държави или други фирми биха произвеждали конкретни продукции с цел изхранване на населението. Един Китай, където 20% от територията само се ползва като за земеделие и едновременно с това трябва да храни, нали, една пета от населението на света, е нормално да търси други земеделски територии, където да отглежда култури, които да изхранват това население. Advanced Terra Fund е публична компания. Как се отразява на бизнеса ви летаргията, в която е изпаднал българският капитал в пазар? Имахме късмет да направим увеличение на капитала в последните дни, буквално последното наше увеличение на капитала приключи 3 дни след краха на борсата 2008 година. И благодарение на това, на ресурса, който бяхме събрали, ние успяхме да проведем цялостно политиката на дружеството, инвестиционните цели, които си бяхме поставили за този период. Единствената краха на, или по-скоро ниската ликвидност на българския капитал в пазар се отразява върху цените на акциите и отразяването на цената спрямо резултатите на дружествата. Но това винаги е съществувало на нашия капитал в пазар, предвид факта, че той е много малък, локален и ниско ликвиден. Мислите ли да възобновите отново дискусията за промени в специализираното законодателство, на което засяга дейността на дружествата със специална инвестиционна цел и по-конкретно за увеличаване на инвестиционните възможности пред вашите компании? Това е по принцип доста интересен въпрос като промяна или подобряване на закона. Бих казал, че и в момента има части от закона изисквания, които не са приложими за дружествата, които инвестират в земеделска земя. Според мен е редно да има една подобна дискусия и да бъдат изслушани двете страни. Нали, ние специално не държиме да инвестираме в чужбина. Считаме, че говоря именно за дружеството, за Advanced Terra Fund, но има дружества, все пак са над 60 дружествата, които са по този закон, могат да инвестират и по този начин ще бъдат максимално конкурентоспособни спрямо другите инвеститори в България. Имате ли наблюдения на пазара на близки на България държави?
Има ли някои от капиталовите пазари в региона възможности за инвестиции в подобни фондове, опериращи с земеделска земя? В района и по принцип в Европа няма такава публична компания, която да инвестира в земеделски земи. Причината за това нещо е, първо, покупката на земя в Европа е ограничавана или лимитирана под някаква форма от държавата. Там се стимулират все пак покупките от страна на земеделци или пък има много силна рестриктивна политика. Искат самата територия. Те ги разглеждат не като земеделски парцели, а като територия. В крайна сметка някой купува една територия и почва да работи върху нея. Това е причината да няма такъв предмет на инвестиция от такива дружества. Да, има дружества, които инвестират в сгради, в търговски центрове, индустриални паркове. Това фигурира, но не и в земеделска земя. От тази гледна точка ние сме уникални като компания, върху която на публичния пазар може да се инвестира. Това е финалът на днешната ни среща. Ще се видим следващия понеделник, точно в 21 часа, когато ще разберем дали българските публични компании раздават дивиденти и какво се случва с бившите приватизационни фондове. Гледайте ни!